най-важното. От 2 март до 3 април, включително, Министерството на вътрешните работи ще функционира денонощно открита линия, телефон 0290-112-98, както и мейл избори 223@mvr.bg за сигнали, свързани с нарушения на изборния процес при подготовката и провеждането на парламентарните избори. Подаваните съобщения трябва да са относими към дейността на МВР, уточниха от полицията. От регионалното Министерство в Бургас направиха замерване с GPS, има ли засегнати дюни, след като багер разора плаж Равда Север в събота. Концесионерът ще бъде глобен. Санкциите ще бъдат определени, след като сравним замерването от GPS системата с местообитанията, които са картографирани на този плаж за зараждащи се дюни, заяви директора на регионалната инспекция на околна среда и водите в Бургас Павел Маринов. Трябва да се установи дали има нарушаване на бърговата ивица заедно с защитената зона край морето. След като се установи какво нарушение има, ще стане ясно дали то е в компетенцията на Министерството на туризма или на Министерството на околната среда и водите. Разкриха кой е най-големия купувач на злато в света. Централната банка на Турция е закупила 23 тона злато през януари, като основно се е превърнала в най-големия купувач на благородния метал сред централните банки в света. В момента Турция разполага с 565 тона злато в резервите си, което е рекордно високо ниво. Спорт. Международният плувен маратон Порт Бургас тази година ще бъде част от програмата на Световната федерация по плуване в открити води. Събитието предстои на 8 юли в акваторията на морска гара Бургас, рекорден награден фонд от 20 000 лева. Организаторът, световния рекордьор и първи българин преплувал Гибралтарския проток, бург на годината за 2019 година Цанко Цанков. Тази годишното издание, трето поредно в историята, се очаква голям интерес, а две ще бъдат дистанциите за пловците, едната за любители 1000 метра, за състезатели и хора с опит от 3000 метра. Времето. 10 градуса като 8 се усещат в този час. Облачно на времето и слаб дъжд за утрешния ден. 5-16 градуса за сряда. Облачно за слаб дъжд и отново температури между 7 и 17, което си е чиста пролет в сравнение с миналата седмица. I don't got time for this bullshit. Loose lips, I ain't never playing by your rules, kid. Back 92.9 FM. Радио Микс. Hot Hit.